И отново у нас България вече има своя нов екс-фактор. За първи път в историята на шоуто наградата печели чужденец. С Християна Луизо ни среща Богомил Грозев. И така, победител в сезон 4 на екс-фактор е... Дали беше Християн или Християна, чаках да чуя пълното име всъщност. Защото... Помниш ли какво се случи тогава? С нощи? Ами... Не! И всъщност не знаеше дали си ти или ами, той? Ами да, в началото се чудех това. Моето име ли беше или на Християн? Защото, нали, все пак Християн, Християна много се прилича ти. И се чудех дали чух правилно. Осъзнава ли си това, което ти се случи с нощта? Ами, леко по лека започвам да го осъзнавам. Вчера бях в тотален шок. И не можах да го осъзнава всъщност какво се случи. Толкова благодаря на хората, че са гласували за мен. Това е най-голямото нещо, което ми се случило до сега. И наистина не го очаквах. А какво се случи? Ами, за теб какво се случи? Ами, това е за мен един голям старт. Хората вече ме познават, могат да започна кариера. Това е велико за мен. Je t'aime.